Здравейте хора! Лепвайте, бе! Това е Марто Лепвайте, бе! Проц. Лепния сме и тримата, бе! Абе мокни бе. Лепни, бе! Ще влемам клипа! През цялото време няма млъкна. Добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Клип провал. Пуска. Твоите клипове са провал. Посетете ми профила, посетете ми профила, посетете ми профила. Спрям аз на реклама. Само дет никой пак. Никой гледа. Мана, цето аз самоубих, сега цъкаме яйца и ви самоубийте. Самоубих се за да цъкаме. Не, теб те убиха. Ей, така нещо аз самоубия, аз так му падах и това ме удари. Да. Дето греши. Оле, някакъв преляна самъче да дойде към мен. А това ти ли си? Аз съм, давай. Кой от двамата умира? Ай давай, чай да сторя. Умирайте, бе! Няма. Умирайте! Ще бием. Да, бе, умирайте, бе! Ще почнем нова. Ще се има хора тук. Добре, дай да продължа. Какво правиш? Айде, умирайте, бе! Да ме прибива. Айде, умирайте, бе! Да се скривам в листата на Айде, американската. умирайте, бе! Ай слезнем. Умирайте. Да, аз да слезна. Ма ти слезе, аз ще ида там. Паднах. Станимир, аре, почваме нова. Чакайте, бе! Не влизай, не влизай! Иначе какво? Не са ясни, Ако искаш влизай, айде, влизай. Без това ще сам. Кой е без Танко? Кой го е бе? Педофил, мечка педерас. Паднах! И аз идвам. Ай, влизай. Пурмен! Аз съм третия. Аз съм четвъртия. Марко при нас. Бат Марцо. Ето, бейте. Аз ви Къде сте? Къде сте, съм путки? педал. Цецо, погледни аз. Цецо, погледни на... Цецо, ти строиш към мен и не ме буташ, чуваш ли? Абе, аз не мога да ти прочета името е. Човек аз даже не го виждам. Отляво педал, дясно педал, май сте ви има. Аз Бабе, Ай, стартваме, бе. чакаме един човек. Цецо, те снимаш ли? Да. Ти в средата ко... Как няма нито един човек, бе? О, сила, още един. Бах ти, аз нищо не разбрах. Значи всички на Skywars, само още един ни трябва. Как го разбра това? 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ето! Курец мурец! Кур! О, Iron меч! Да, бе. Suck my bitches. Цъкме свърта е. Аз пак това. Къв беше то лак, бе? Земята има... Каста ми крашна. Не от теб. Земята има... Не от теб и на мен ми заби. Ами на мен не ми заби пак. Minecraft crashes. Оп. Да, тъмън се оправи пак крашна. Бах ти. Бе! Аз тръгвам към центъра, ще да при Аз вас. не мога, защото само ми забива. Лагва. Отби. Заби се. Еба. О, не само... При мен няма само... Оле, аз имам Iron броня. И Iron меч. What the fuck? Fast placing detected, please wait 10 секунди, ти просто ли си, бе? Да. Ама за хак, бах ти тъпия сървър, човек. Оле, имам легендарка. Това не е легендарка. Също. Светка ли като махнатичка? Не. Не легендар. Ама някакви си тия тъпи неща, бе. Аз ще взема целия Iron дето е долу. Къде? Не целия, но ще Ти взема. къде си? Виждаш ли ма? Да, ти си до мен. Билвай към мен. Къде сте ви подявалите, бе? Ето ме, често виж. Ето на топ. Билдвай. Ти билдвай, аз си ще това Iron-а. Къде сте? И това най-много ма дразни.
че бавно билдвам майна. Аз взех time to mine. Ти виждам Цецо. честа на дървото, взели си го ти? Да. Ама ли там не спална? Не виждаш ли някой колега от среща бала? Ето го. Монцера. Колко такова трябваше за една печка? 8 ли? Да. При мен ли си? Не, обаче мисля да навеста от срещния Цецо, аз съм при теб. Марто, аз съм над теб. Аз съм при вас. Добре. Аз ще зареда печката с малко дърво. Ама ти имаш ли? Аз го направих. Брат, знаеш колко дърво имам? Аз имам 3 стака, аз си обрах всичките 4. Ти ли я бутна, бе? Не. Пада сам. Не, бутна, ма един пич с снежна топка. Окей, Марти. Да. Ние ще се барикадираме тук и ще ги пребием. Окей, Опа. че аз ще пусна водата. И така, стръмни ще я пускам. Нека И това ще бъде всичко за този минигейм.